Народните представители приеха размерът на паричното обезщетение за отглеждане на дете до 2 годишна възраст по Кодекса за социално осигуряване и за отглеждане на дете до 8 годишна възраст от бащата по същия кодекс за 2024 година да бъде в размер на 780 лева. Предвидено е увеличаване на минималната заплата на 933 лева. Максималният осигурителен доход нараства от 3400 лева на 3750 лева. Тези инвестиции в хора почват да дават своите резултати и виждате, че повече хора се връщат в България, повишава се раждаемостта в България, това е нещо, което трябва да го отбележим и причината е, че хората почват да се чувстват по-спокойни за бъдещето си. Имаше много интересно изследване, което излезе миналата седмица от Евробарометър, в което питаха българите колко от тях очакват лично за тях следващата година да е по-добра, 24-та година. И отношението беше 57% на 17% за тези, които очакват по-добра година. Ето това са признаците, че хората вече почват да усещат тази грижа. Без промяна остава минималното обезщетение за безработица 18 лева на ден, но максималното се увеличава от 85,71 стотинки на 107 лева и 14 стотинки на ден.